Това какво е? Сипвай, без намали. Да всички камери погледнете, преди почне да налиеш. Айде, здраве. Айде бе, пиянци. Стига, чакай бе. Пиянца напивате или не? Да, има време. Чакайте си пиянка. Има време бе. Къде ви е приятел? Точно четки ли? Първо от тяло гасанник какво ще кажа? Ти не пич. Ще ви да храни гълби. Трябва да го кажеш не вече. Нема не. Няма не. Айде, брат. Айде. Живи здрави. Ало, брат. Айде, пиянци. Абитурен. Андра. Снимай тук, нали, директно предаваш. Директно. Няма да говориш тогава. На здраве. Айде. Чича ми дай да си прими на тебе. Да нема не ще. Нема, не искам, нема, не ще. За какво си не вари от Араки? Не се отказва. За какво си не вари? Та ракия е от Вен Цветан. Айде. Андра. Ти по един? Хубава ракията. Не е лесно да си пиян. Трябва да преш на приухол като венцица. Нека, оба си караме. Не бре, урово. Батък. Айде. Айде пиян. Айде, добре, дошли. Айде. Ей за шефа тук. И аз всички погледнете нагоре. И на здраве. На здраве. Сега е момента. Не, чупаме това. Шеф е само с тебе, не срам Абе, направи правителство. Това е за правителство. Бате Бойко спечели и сега реши да се жени. Май. Метнаме от тук. Няма и подарък от бате Бойко нещо. Има, разходе. Я виж. Викни само цеска. Ай, чич. Леги да спинкаш. Какво земята? Браво. Като манекен на визаж. Това мисля. Стига, бате, по-малко, че деня е дълъг. Къде си, бе, Цецко, бе? Айде, живи и здрави. Голем да поръчаш. Да, ти два пъти по-големи. Айде, младежи, пийте по-бързо, че може да си. Сега подгряваме. По-бързо и по-побавно. Ти си текила партия. Аз пием уиски, Уиски в ресторанта. Империал 25 годишно. Мали Империал. 15 годишно мляко дъмпел. Не значение, Славчо, само... Айде! Това е момент да размислиш. Имаш няколко минути. Тия се изпожениха, бе, това е момент. Айде, живи и здрави. Здраве. Славчо на 40 стил. То ми дава надежда. На 40 съм. Айде. Айде. Ей, бре, Оро. Букета отпред го обърни, бе, да го снимам. Не се крие, бе. Не се крие. Не се крие. На здраве. Меташ още това. Славчо, направо като младоженец се облекал. Манекенче. Направо като младоженец. Не, какво става? Бъклица с дран. И айдете, причично, моля се, може да
Ето го, крие се. То се крие. Мале! Батко! Ще си вземем първо една бомбонка. Не се куми, айде. Заповядай на тебе да покаме. Ева, заповядай. Айде заповядайте, влезте. Я да те чуне, само цвет се чуваш. Ние се обичаме за това. Трябва да го вадиме. Ще се дърпа. Аз това виках на жената. Заповеди потата без неколев лев не тръгвам. Пари да ги запчеме. Тук ли? Да бе, влизайте. Леко? Не, само така. Жив и здрав. Чай се чукнем в комата. Ракия. По 14 на случай. Здраве, ти са шишенцето, да. Той е алкохолик, с шишето. Тук гръбки има. Ето, заповядай. А нещо искате ли да кажете? Здраве! Здраве! Кой от бутилките пие? Сядайте. Наказани ли сте? Казвам. Да. Селата какво? Ти помощ добре. Що е спал? Не, може да го тук. Браво, бабка си! Най-после ми отворя Не може да... Как е те затапили, бе? Хайде, куме. От тук до там няма да изпуска. По коя работа? И ще видим сега. Имаме машина,
Кой се намери за него си? Здрасти, даваш ли ще Аз съм ги дала отдавна да тия. Аз сега къде е булката? Славчо, къде ти е жената? Блафира днес. Блафира, които откъде познаеш? Нали щеше по табелките да пее? Табели имат и... Сестрата върви с жената. Взимаш ли и двете или не ни взимаш? Къде са? Не знам, тук съм аз. Мене взимаш ли ме или не ме взимаш? Ако не вземеш мене и нея не ти я давам. И мъж си носи. Друг може би. Там има два момчета. Айде, ела. Къде е скрива? Давай. Не. Аз казах или взима сестрата, или взима Аз за жената. какво съм застанал тук и седим и пази с банята ти? Ти като че за първи път влизаш тук, не знаеш Тя къде изпяга, търча. бе. Казал си, че не искаш да ти чупат преди, ти го ти сега. Няма. Виж, спалната, дига ли се да видим дали е долу? Дай нека не, Андрея. Къде е цец? Малката вилка я намерихме. Ще дойде. Тук е сестрата сам. Къде? Кажи къде е Цвети, къде е Цвети? Давай, Аз се намерих. Хайде бе, къде сте? Ти си намери твоята. Ето е булка. Що ме излагахте булката? Здравейте на всички. Той булката. Аз не мога да стигна до всички, ама... Може да видиш толкова вода, това да говорим земя да сяда. Мабулко. Значи се вълчи. Дами на гутката. Димче, ела тук ли? Събрахте ли се всички? Здраве! Здраве! О, Венци! Здравей! Аз не съм се крила, бе! Тя всява Толкова се крие, къде да се крие? Айде. Здраве! Здраве! Здраве ви! Здраве! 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 Драшко, на здраве! Сядайте на роден час.
приятели на младоженците. Днешния ден, водени от своята обич, госпожица Цветелина Антонова и господин Славчо Недялков ви поканиха тук, за да присъствате на обреда, с който те ще сключат граждански брак. Поканиха ви, за да потвърдят пред най-близките си хора, че поставят начало на едно ново семейство. Гнездо на любов, доверие и надежда. Вие, Цветелина Антонова, съгласна ли сте да приемете за свой съпруг Славчо Недялков? Да. Вие, Славчо Недялков, съгласен ли сте да приемете за своя съпруга Цветелина Антонова? Да. Скъпи младоженци, вярвам в клетвеното звучение на вашите думи. Приемам ги като потвърждение на желанието ви да създадете едно семейство за винаги. Моля, заповядайте да скрепите с подпис създаването на новото семейство.